и за други места. Айде, почна на ухото ми сега. Можа да го убия на монитора. Все хвърча около монитора и не мога да го отрепя. Да е едър комар. Гасен. Много цапна. Колко пъти така само, че не мога. Айде пак на ухото ми. Не можа да го бия този комар, колко пъти е минал тук. Ето. Събития за днеска, катаклизми. Москва, Тайланд, Индия, США, Европа, навсякъде наводнения. Ужасни кадри. Сгромелясва сгради, гледай. Къде сгромелясва сграда, ето. Навсякъде. Даже сгради са срутват. Айде пак дойде да ми пръпче този комар. Не можах да го трепя пак, бе. И гаден комар. Мога да го убия. Сама от като е псан бърчи. Ужасен комар. Много фана. Докато ти на монитора, докато за такова ми избягва. Иди отиди. Колко пъти вече съм мъча да го отрепя. Но не прекратявай! Ти гадни комари. Колко комара са тези, бе? Си ставах, че тук не мога да го таковам. Те се застават. Нова заплаха за САЩ. Събудил се вулкан, по-страх и от Йелоустоун. Някакъв вулкан сега пък се надига. Ужас. Пръснул се вулкан преди 6 дена. Нова е угроза.
Наводнение конца света в Китае. Топит города и сносит мосты. Буря, смерти, бури, наводнения навсякъде в Китай. Да. Йеллоустон земетресение започва Турция, ураган в един ден. Ураган с САЩ, Европа, торнадо, катаклизми, гигант, огнен ужас. Три катастрофи за един ден. Всички са на електризирани, извикване на вулкани, земетресения, коленище, всичко за един ден. Иване, престани да гледаш. Казаха ти да спреш край, вече 11 часа и една минута. Вземам ти телефона. Стана ми го взема. Чува се, бе? Къде си, бе? Тука Спри съм. да гледаш! Стига сега. Казаха ти да спреш. Казаха ти. Спирай.